Здравейте всички, това е втори епизод на Minecraft Single Player Enigma Survival и нека да започваме. Поиграх си съвсем малко след края на епизода. Събрах малко Iron, малко кол и това беше. Направих си път в равнина, ще ви покажа. Се направих да сляза долу. Така. Не е от тук. О, ладно. Само да видим. Придем. И аз поселям храна. Жава паднах, учи, обичам да чисто. Тук още малко, но не съм добрал. What what's for coal? Тук трябва да сложим батърча. Да е светено. Къде бе, момче? Тези скелети много надъхани. Ще взема ротер, защото ще мисля, да се страх, този ме страши. Така, малко е точно да хранжора и всъщност се отразява на това. Тук ще вляза. С дропове, за да се спавя някой войно. Майншафт! Злото пробваме майншафт, човека. Добре, така. Да вземем този айрон и да се качваме горе. Защото не е много така здравословно, така да се прави, да седим в този равнин. Все още даже нямам храна, ако нещо сега почне да върви, ще има картофа сафрона в остава. Сафрона. Той е Спиндерман. Нямам точно точки. Добре, сега не мога да се покачим на това, майка да. Горе ме качваме това и гасме горе. Омага. Това е нещо, ще трябва да успя. Само да се. Добре. Поне знаем, че има майшафт. Пак какво повече не трябва да попада. Ще говоря като някакъв сянец. Ръж. Бате. What the fuck? Долу това зомби. Мърша в крипа. И колкът гръмна мърш, да гарем. Не. Това не сме се разбирали, Fuck. Единственото нещо, което май оцеля след мене. Стига бе, айрона го няма. Майка ви, това е много не, още крипари. Не. Марш. Честно казвам, в момента сериозно мислям дали да не спра този епизод. Нещо, че айрона ми изпълнява вече.
толкова сайран на вятъра. И след това трябва да го цепя, защото малко род така. Сега ще му заради още един клипър. Интересното е защо не видях клипър, който първия попълни. Добре. Това не е Майнкрафт България, няма антиклипър. Затова започваме малко вече с стягане след брони. Така. Ще направя един Iron Mage. What the fuck. Ще направя още 3 парча. И отивам да троша глави в мината. Това няма да е. Чак тук е в оставяне. О, това. Ето ги първите късметли. Първите късметли, мой шанс съм да, така да се каже, късметлиите и да умра. Кои ще случай да са тази късметлия и не умрях. Ти мен ли ближи, нещастник? Благодарам ги. Да, съм тъпи, отново ли си взех никаква манджа. И пак ще трябва да го изкарам на ротен пеш. И сега отново 20 секунди ще са така. За да мине хънгъра и да ми умрах. Да, ще ми не пренаеш да. Добре. Задърнати улици са ми любимите. Харам. Браво бе. Айрон ще може би между епизодите ще трябва да изоставя тази мина. Не, трола днеска няма край. Аз няма да се оставя да потрова една тъпа игра. Сега съм взел някакъв клипът, пак да ще му зви. Пак ще видим. Това е красен клипът. Майка да съм му такова. Тук виждам, че нещо липсва торчеви. Така. Само да не си изгубя пътя за нагоре. Следвам торчевите. Много трябва да се внимава с мопщата, като ги знам, ако са нагли, ще го бутат лавата и... А пък... Като се замисля, аз къде видях майншафта? Съм мистър изгуби. Аз за това игра, както вече се го знакавам милиони пъти с минима.
И защото за да намирам другите хора някакви такива подобни работи. А просто за да не се губя. Аз се губя като, не знам, като някой, който се губи много. Логично. What the fuck? What? Уоу. О, не. Този равен ми харесва, но там аз няма да влизам в следващата. Нямаме точно. Много страшно много трябва да внимавам сега. Не, даже няма да страхвам просто направо. Добре, ще се качвам горе и май ще включим епизод, защото днеска малко по-кратък трябва да е. Защото съм на тренировка с малко, имам да мия чини, да пускам прахосмокачки, да чистя общо взето. И... не, тук вече няма точно. И да се надяваме, че някой клипърта няма да ма изненада като изгледа. Кравичка. Кравички! О, как се не ги пусна. И аз пък не трябваше много да ги отдавам. Трябва да намеря някакви кравички, с които да се направим отборчи и да си гледам кравички. Тракът се или мрака, карате да изтръпне. Може да спей между двоите. Така. Да, четирка. Добре, да оставим нещата, които си взех. Си вземам малко ядене. Така, ще отида да дам. Това езерце ме радва, обаче ще бъде да... Това знам, съм малко се отмях. Не знам да го чухте. Да разпродължим за това езерце много ме радва, обаче ще трябва да го заедича просто. Защото му да си направя нещо по-яко за живеене. Това езерце е едно блокче точно. Става нормално. То, значи, няма да ти е толкова много добре. Да. Добре. Да си завърша само броните. Че работата не е на добре изобщо. За каската не трябва да. Още трябва. Така, докато следващото съм забравил. Така, ще е sugarcane ферма. Това ферма, тя ще е sugarcane така. Тук ще се такова sugarcane, малко се да го поразведя. И така. Finally. Имаме си броня. Аз оставя само работите. Камън, направо. Аз съм доста неподреден човек, така да се каже. Така и това ще е днешния епизод, малко по-кратичък, но както ви казах, имам доста задължения. След около по-малко от 1 час на тренировка. И на всичко отгоре имам 20 минути път с автобуса, така че може би ще закъсня за този епизод, но все пак за вас феновете, това да се прави. И довиждане, очаквайте следващия епизод, където може би ще имам гост, който няма да ви разкрия кой ще бъде. Чао!